Здравейте, предполагам вие сте господин Георги Гидолски. Трудно се държите на краката си, а е рано сутрин. Да ви се представя като за начало Жоро Игнатов, съм от съдебен спор. Аз съм Жоро Игнатов. Почти сме адаши. С нас се свърза вашата братовчетка Виолета Гидолска, с която живеете през една къща. Тя е скандализирана от клошарския ви начин на живот. Твърди, че търпи незгоди, заради бокуците, които складирате в двора си. Така ли е? Значи... Чакай, господине. Ненчо, имаше 100 грама, бе. 100 грама какво? Не На разбрах. работа съм и... Работите ли? Не работя. Какво работите? В състояние сте ли да работите? Секс правя. И затова ви плащат. За ми плаща. Похвално. Харесва ми чувството ви за хумор.